да... Не мога да разбера защо бях и лава. Но... Какво да ти дам? Давай ме! Не за баница да ти дам. Чак малко. Сега, не ме гледа какво ще ме облечена. О, не, чакай! Чакай напред! Ако не си мъчил, предлагах шоколад. Чак 40 пъти. И баница. Домашна. Наполовина дадена. По-рано имаше и ледено сокче, но вече го няма. Няма какво да ти предложа за теб. Какво беше въпрос му вече? Той нещо и за мен. Ми това беше за теб. Ман си купи за това. И да, махай. Добре, устата ми си гледа, виж ме в очите. Погледни. Съм ли го въобще? Обичам вески. И аз го обичам. Добре за тебе, може да го прилипа. Не моли му преди. Чакай. Еми ти си. Чакай. Хареса да го лигавото видео, просто не си представям. Мани, аз не добре. Беше на хотел... Къде беше на хотел? Къде ти казах? На Сандански беше на хотел. Парк хотел Пирин. Така. Тя ми каза, че е много як. Да го посетя. Ма няма да ходя. Нека ти е. Да ми е по-удобно тук. Чао. Шоколад, ако искаш. Баница. Ой, чакай. Не мога повече, друго ми е смешно. Добре, вече не ми е. Може себе си!